Заведете с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща или във Facebook. Любослав Кочев се интересува от температурите в двигателите в Формула 1 в момента, сегашните спрямо предишното поколение. При какви в крайна сметка условия автомобилите се запалват в Формула 1 в миналото и сега? Значи, това е една много интересна тема с температурните режими на двигателите, защото тя е много пряко свързана с успеха. В крайна сметка, колкото по-високи са работните температури в двигателя, толкова по-малки радиатори можеш да направиш, което е сериозен бонус в състезанието по отношение на твоята аеродинамика. Значи, работните температури в двигателя за вътрешно горене, специално в момента, са някъде около 120 градуса. Значи, ако успееш да постигнеш по-висока работна температура, това е в крайна сметка един добър бонус. Но риска е много голям. И примерно, когато говорихме за цялата история с двигателите на Ферари, за богатите смеси, които те използват, за да свалят температурата вътре в камерата, всички тези неща имат някакво значение, но да речем, че има една така оптимална стойност около 120 градуса, с която работят повечето в момента във формулата. Но това е само една част от така температурния режим, върху който трябва да обърнем внимание, защото, примерно, електрониката също се нуждае от много сериозно охлаждане в модерните автомобили в Формула 1, както, разбира се, и цялата електрическа периферия, включително мотор-генераторните групи сами по себе си, плюс батериите, плюс инвертора, който превръща променливия правия ток в постоянното обръщане на енергиите в движението в Формула 1. Там, примерно, температурата е не повече от 50 градуса. Трябва да е не повече от 50 градуса. Затова също огромно значение има начина, по който се охлаждат и тези елементи. Скоростната кутия също се нуждае от допълнително охлаждане. При нея работната температура, примерно, е 100 градуса. И затова всички тези звена в автомобила са свързани с отделни елементи в кутиите за радиаторите, където са поставени тези радиатори. Връзката между тях трябва да е много близка. Затварянето на корпуса на отделните писти по различен начин се оформя именно заради тези различни външни температури, които оказват влияние върху работните температури вътре в автомобила. Спомняте си притесненията в Мерцедес миналата година, в Австрия, примерно, начинът, по който те трябваше да променят процесите на работа на задвижващата си система, на двигателя с вътрешно горене, защото стигаха много опасни стойности, сваляха режимите, за да не прегреят автомобилите. А вече причините за самото запалване, те биха могли да бъдат много различни. Най-често са теч. Теч на охладителна течност, на гориво не бих казал толкова, че може да се случи, защото всичко е толкова добре защитено, но искра от електрическата система при много горещите, примерно ауспусите, 1000 градуса и така нататък. Така че това са горе-долу основните параметри, които има в модерната формула. Но в миналото вече условията бяха коренно различни. Начина на работа на автомобилите, примерно 100 градуса беше една граница, до която достигаха предишното поколение атмосферни двигатели и беше много трудно. 110 вече се постигаше не случайно, примерно берилия, когато се използваше в двигателя на Мерцедес, се гонеха по-високи стойности, но той беше забранен като канцерогенен и така нататък, и така нататък. Иначе Cosworth на времето е един много стандартен, V-образен 8-цилиндров двигател. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.